Мястото на съветските паметници е в музея, а на паметника на цар-освободител на площад Руски паметник. Нека не сравняваме моча с паметници в Берлин и Виена. Войната, която Съветският съюз обяви на България на 5 септември 1944 година, няма нищо общо с войната срещу нацизма. Тогава България се управлява от доказани демократи, които се противопоставят на всяко сътрудничество с Хитлер, дори когато Сталин го снабдява с безценни горива и суровини. Трябва да почитаме руските войници от руско-турската война, но и не трябва да забравяме, че руското настъпление към Цариград в нарушение на Одринското примирие слага край на шансовете за цариградска България и отваря пътя към Берлинския конгрес. Ако мислите като мен, харесайте, споделете, гласувайте. Бюлетина 3, преференция 107. Аз съм Николай Василев от Синя България и мога да ви представлявам в Европейския парламент. Купуването и продаването на гласове е престъпление.